Аз съм доктор Моника Желева. Току-що приключи един нов курс на доктор Павлина Христова. Курса е ботулинов токсин с лифтинговия ефект на ботулиновия токсин, което за хора, които работят, както мен, интензивно ботокс на пациенти, е много полезен курс, тъй като попълва знания, които можем да придобием с много грешки, допуснати в годините. И сега в случая го имаме наготово решенията на тези проблеми, които така или иначе всеки е видял и с които се е сблъскал. Отговаря се на доста въпроси, които по принцип всеки си задава, но го е страх да попита, защото по принцип не знае кого да попита. Обхващаме зони, които по принцип избягваме. Доста пъти ги определяме като табу. В случая влизаме в тях доста по-смело и се получава доста красив ефект, който по принцип хората не очакват, че може да се получи с ботулинов токсин. Те смятат, че за такива процедури са подходящи други, било то кунци, било то други. Масово не се знае, че ботокса, освен да попълва пръчки, има много приложения в лифтинговите аспекти и могат да се възползват от това. Така че, който има какво да попита и който има желание да се апгрейдва, това е мястото.